Здравейте хора, аз пустиняка, с мен е Лестър. Отново се завръща с бързата походка и ще играем Майнкрафт в сервера, в който оцеляваме в моя канал. Кой е? Нещо багналица? Да, зарежи. Къде влизам в сервера? Лези. Зарежи го, бе. Това е червен. Иди. Не там, бе. Първо, аз съм напил, бе. Първо, май съм напил. Пусна на пост, докато... И ето хора. Ей, тога там Стейв. Опа, Коста, я тука, Не можех се смена скина. И името, най-вече. Защото в другия сервер. Другия сервер не има. Кой е? Къде е? Избера. То менте. Може си ми е вътре. Менти. 19. Баки буквата. Отвредля. Има работа за една щипка. Тук трябва да има айрън, имам 7 айрън. И ако не беше отрепал ламата, Ти пък какво е ще теждо? дадеш една на мен. Теждо е. Я от тук, бе. Че да видим, бе. Да видим. Ти май си ми багнал. Не съм, бе. Багнал си ми. Ти напусни трябваше. Пречи ми да дишам. Да, напусна, бе. Цялата игра. Сега хора, ето това е специално за този епизод. Пес. Кой ще влиза? Ами, ако иска да влиза. Не се тая. Само да се намести вода. Че ни да дишам. Имаш ли интернет? Кой? Да. Аз я. Виждате. Цемент. Хоп, И? хоп, хоп. То съм се купа и си имаш цимент от тебе. Това специално този епизод. Сега ще ливне и ще влезем пък на него. През това време ще влезем в този сервер, да мога да си сменя името. Да. После си айтемите. Аз да видим, че Лама! Първо. Да, ще взема. Имаш ли такова? Да, има аз. Има килимчета. Уе. Аз не съм запаметил, ти знаеш ли? Сега нищо го няма. Нищо го няма. И аз така един път дех направя. Да, но тук. Има ли нещо? Няма ги. Пах ти. Хайде вързах ламата, я мамичке. Соренче, ти как се казваш на Майнкрафт? Лесно. Пустиняка. Значи, добре. Така ще направя. Трябва да влезеш при мен. Стив. Не. Не влезе тук. Долното. Дейно, как ги взимам. Аре, бате, появи се на Юко. Не, само да си мана ти с работи, бе. Виж, качвам ти се на ламата и яхва ми се. Покажи се. Твоето само, че ще е малко кафявал човек. Не. Ото чупиш. Не, кокошката. И да ме избегаш. Това е моята кокошката. Я. Хоп. Цък. Да, бе. Ето готово, бате. Виж, твоето само, че е малко по-тълно, виж. Виж. Коя е моята? Е тая. Не, важно, бе. Много важно. Мръсно бе, е моето, нали? Мгм. Имал съм айрон кирка.
Чакай сега. Имам кол, ще направим на тебе мечо и кирка. Къде ги метна? Тук съм тъп. Я във водата. Не. Много всичко. Викам аз заметвам всичко в водата. Влезна ли окото тебе? Не. Що не влезна? Сега чак такова. Постоянно ми даваше приложението. Ще ми паз докато влезе. Или Лестърчо. Сега не може да ми се отвори. Хора, Постоянно ми пише диско. проблемче. Вилиджерчето. Ще плача. Монстерите гани. Погина. Монстерите гани. Виж, печката се изпече. Фърлям ти пръчки, фърлям ти айрън и се оправи. Шеста нямаш нищо, каже? Да, не. Маси. Прави си мечеш или брада, ако искаш. Кирката. Жив и Ето, на ти малко пържолки. Малко говеждо. Ай, тук пречулка има. Е там при шулкър бокс. Шулкър бокс. Маси. Как го заболяваш? Имам пътъчки. Окей, аз имам пътъчки. Виж моите кеца. Виж. О, найковете! Моите найкове! О, чекай да няма никой се да легна сам. Ба! Има Аз ще и зомбица. утре помбегай. Скоро се брадва. Тук има скелет, ламите гледай как го гледат. Ух, то скелета ти пречи. Има зомби, бързо! Бързо, брат. Нещо ме удари. Чакай, спри. То скелета и зомбитето се бият взаимно, спри. Едното ще умре. Дано е скелет. Трепи са скелета. Оли ма бомба. Майна! Жив и здрав! Без да иска. Майна! Тук сме си. Нищо не съм взел. Факлите. Лъка ще ги фърлям. Факали. Пак ли паднах. Нещо не мога да видя вече. Не ми даде Легай. купчето. Легай. Типа напусна игра. Взимай си го за теб. Кокалите, чай да ти дам и факлите. Дай. Делим факли, майна. Взимам 19 факли. Взимай. Бомчето. Аз мисля, че е твой лъка. Ти малко такова. Кокалите пак ги взех. Така взех. Ротам флеши. Аз родам флеш, имам 5. Папанах в дупката. Тега да сложи това. Виж, чакай малко. Слагам си лъка там, Виж. Чекай, така ще стане ли хубаво? Сложих си лъка да знаеш. Виж, тук така ще си ги разделим, чакай сега. Добре, Така. И тук сложим друг цвет вече, искаш ли? Добре, и после. Само тази стена. Хайде, трудно ли още? Да, сега ще правим цимент. Имам стоянче. Само, че не ясно. е такъв, не на мокрен цимент. Затова ли ме риса, бе, мамо? Заместа ми кака. Аз се чудо. От ме риса нещо гадно. Ау. То от какво било? От чарапите на Юко. Подушиш. Пусто цента ги смених. Ми мариса, майна. Нещо като че ли май не си ги сменил. Смених. Да. Само така казваш тук. Едно прасе от ръба. Добре. Че ще търса лама. Сега на мама зареша. Тя идва веднага. Айде да направим това и да свърша клипа. Колко е? 9 минути. И така, ненамокрен цимент. Хоп. Айде виж как стана стената. Чекай, че аз съм на там. Кокошка искаш ли? И кокошка става. Мат? Чай, избегам, а ги дела. Виж стената. Илко, обуш се, бе, мариса!
Влезна ли бе? Не съм. Без да исках, натиснах там в това. Бате, М. дека си. Я да виж стената. Е да спираме клипа. Че довена е кокошка. Я бе. Я мърш. Две кокошки. Овца, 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 овца. Овца, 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 овца. Види. Аз ще утрепам. Ето пия. Да ти взема лего. Вода две кокошки. Няма нищо, не мога да спим. Само да имаш. Вкарвам ги при мамите. Вкарвай ги. После трябва да си направим други епизод, може да си направим градинка. Лама! Бързо бе! Бърчет! Седло не е в мен. Няма нищо! Аз имам. Чакай, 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 чакай. Ана, Само две да кокошки. доведеш. Идвам сега. Деба, ламата, деба. Тя ли така прави? Да, Къде си? тук съм. Хайде се опичкаме. Даже вече съм се екипирал. Не знам къде си. Тръгвай към реката, там към Санда. Има бе. Тръгвай към Санда. И хора, това ще бъде всичко от този клип и